Здравейте всички, които се интересувате от приложението на информационни технологии в областта на културно-историческото наследство. Вирусът COVID доведе до отмяна или прекратяване на множество проекти, по които би трябвало да работя. Това е лошо, но аз съм свикнал от всяка ситуация да извличам нещо полезно. Така че сега ми се отвори възможност да осъществя един проект, който отдавна замислям. Става въпрос за един продукт, който е софтуерен инструмент, предназначен да работи съвместно с интерактивния браузър, който също е моя разработка. Такива браузъри се ползват в сензорните информационни киоски и служат за предоставяне на мултимедийна и интерактивна информация на посетителите в музеите и галериите. Тъй като това са устройства за публичен достъп до информация, към тях има изисквания различни от обичайните браузъри, с които си служим в ежедневието. Повече информация за интерактивния браузър ще може да видите от линковете в описанието на това видео. Интерфейсът на програмата се състои от няколко ясно обособени области. Първата ни дава базова информация за системата, резолюцията, на която работи и откъде се стартира изпълнимия файл на самия браузър. Дава и някакъв съвет, как е най-оптимално това да работи. Втората зона, тук ние получавате възможност да правите базови настройки. Тук виждате текущо използвания от системата видеофайл. Може да го измените чрез файлов диалог. Виждате текущо използвания от системата, от браузъра имам предвид, графичен файл за фон. Може да стартирате диалог файлов за смяната му. Тук се визуализира самия файл. Това е web адреса, който първоначално зарежда браузъра с полезната информация. Съответно, вие може и да го тествате, за да проверите дали е коректно въведен или дали работи сървъра. От тук се задава време на закъснение на скринсейвъра и добавъчното време. Тези неща може да ги научите по-добре в описанието на самия интерактивен браузър. Това е една много важна опция. Чрез нея може да направите връщане към настройките по подразбиране, с които идва самия продукт. Ето така става. Тогава всички тези полета престават да работят, защото сте в режим на настройки по подразбиране. Един вид направили сте ресет. Връщаме се в потребителски настройки. В този панел вие получавате информация за видеофайла, като ви се предоставя възможност също така да бъде видян самия видеофайл, едно превю, и по този начин да разберете дали наистина това е файла, който наистина ви трябва и който ще се използва. Това е паролата за изход от браузъра. Това е за да се предотврати несанкциониран достъп до системата. Текущо време и една нова опция, която дава възможност на администратора, който се грижи в музея за тези неща, да избере време на самоизключване на системата, без участие на човек. Ето, примерно, ако бъде забравена системата или те са толкова много, че се затрудняват хората да ги обслужват, това е часът, в който компютъра ще се изключи автоматично. Бутонът ОК запазва промените и затваря програмата. Бутонът Cancel прави изход без промени, а помощ визуализира тази кратка помощна информация с указание за работа. Нека да тестваме. В момента сме в режим на потребителски настройки, така че можем да сменим видеофайла с такъв, който ние искаме. Системата поддържа основните видеоформати AVI Video,
MP4 видео и Windows Media видео. Сега ще изберем един MP4 файл. Виждате, че той веднага се визуализира. Да сменим и фоновото изображение. Ето това. Също така можем да сменим и адреса. Web адреса с друг. Това е новия адрес. Можем да го тестваме. Ето, вече имаме нов web адрес, който работи коректно. При рестартиране и нов старт на интерактивния браузър ще бъде зареден вече новия адрес. Можем да сменим времето на скринсейвера, примерно 10 минути. Ако въведем по-голямо от 20 минути, ще наведе грешка и не можем да запазим промените. Така че това също се следи. Можем да увеличим и това време. Паролата също можем да я сменим, примерно на 4 единици. Когато сме направили настройките, натискаме ОК и запазваме промените. При повторно стартиране виждате вече, че се зареждат вече променените настройки. Благодаря ви за вниманието. Ако това видео ви е харесало, харесайте го също и в YouTube. Споделяйте го с други хора.